Долината е точно над връх Мусала. След няколко часа отряд Първенец също ще е над връх Мусала. За да я поздравим. В това видео на отряд Първенец ще става въпрос за изправяне. Там дясно от връх Мусала. Стъпище на Козирка в плен на леда. На Пекон бе. Слязахме от един връх, качваме се на друг. В автомобил би могъл да... Истинска ледена парзалка. Падинка. Ние са рими в Рила. Завършваме един блестящ кръгов маршрут в долината на река Марица.